Сигурно ще усетите вълнението, което е следствие на изминалите събития от седмицата, а именно, че официалната специализация на НКЖ София за сервиза на партнера на банката на Росвойска КАРС. Но, освен това, предстои и приветстването на най-новия модел на банката, който допълнително засилва моето вълнение. Ролс-Ройс, освен че е върлива в автомобилната индустрия, и не само, всъщност е и пишуто в нашата портфолио. Още от самото начало, когато започнаха разговорите за специализиран сервиз на тази американска марка, Кълинът беше тема на тези разговори, защото беше много визирана. И с нетърпение и много голямо очаква този момент, който мога да споделя пред вас мои впечатления от тази кола. А ви от друга страна сте първите, които в България ще разберат какво представлява тази кола и ще видите на живо. Преди много клиенти и приятели на марката да видят това. Кърина, това е естествено Rolls-Royce на SUV-тата. Кълинът се чувства еднакво добре навсякъде, бих казал. С него може да закарате децата в училище, с него може спокойно да отидете и да спрете пред операта и да се насладите на някакво музикално произведение. Това е колата, която ще ви кара с стил до някоя планинска хижа, да отидете на ски, например, в Балчи. Това е колата, която няма да се притесни и да стъпи на черни пътища, върху пръст и чекъл. Случи, че решите да отидете на любов. Дами и господа, наистина ние сме очаровани, че в НКЖ София може да видите този тип за България на тази впечатляваща кола.